Здравейте, деца! Днес ще ви прочета една приказка, която много обичам. Сега може и да я знаете, може и да сте я чували, но точно така, както ще ви я прочета, сигурна съм, че ще бъде за първи път. Приказката за Рапунцел. Имало едно време един мъж и една жена, които дълго време напразно очаквали дете. Най-после се появила надежда, че добрият Господ ще изпълни желанието им. На гърба на къщата им имало прозорче, което гледало в една чудесна градина, пълна с най-хубавите цветя и билки. Градината била заградена с висок зид. Никой не смел да влезе в нея, защото стопанката й била вещица. Един ден, като гледала през прозорчето в градината, жената видяла леха с хубава салата. Салатата изглеждала така свежа, че жената пламнала от желание да си хапне от нея. Желанието й растяло всеки ден и като знаела, че не може да опита от салатата, тя съвсем пребледняла и отслабнала. „Какво ти е, мила жено?“ рекал мъжът ти. „Ох, ако не хапна от тази салата“, отговорила тя, „ще умра“. Мъжът, който обичал жена си, помислил: „Няма да оставя жена си да умре, ще й донеса от салатата, пък каквото ще й да става“. Вечерта той прескочил зида на градината, наскубал една китка салата и я занесъл на жена си. Тя веднага я приготвила и лакомо я изяла. Ала салатата толкова й се осладила, че на другия ден желанието й станало тройно по-голямо. Мъжът трябвало още веднъж да прескочи в градината. Отправил се той пак, пострачна там, ала щом слязал от зида, се вцепенил, защото видял пред себе си вещицата. „Как смееш“, рекла тя със сърдит поглед, „да прескачаш градината ми и да береш от салатата ми?“ „Ох“, отговорил той, „бъдете милостива, нуждата ме кара да се реша на това. Жена ми е съгледала вашата салата от прозореца и толкова й се е прещяло да си хапне, че ще умре, ако не й дам да яде от нея.“ Тогава гневът на вещицата поотихнал и тя му рекла: „Щом като работата е такава, аз ще ти позволя да си вземеш салата. Обаче, колкото искаш, но при едно условие, ще ми дадеш детето, което жена ти ще добие. То ще живее добре и аз ще се грижа за него като майка.“ Мъжът обещал в страха си всичко и когато жена му родила момиченце, вещицата веднага дошла. Взела детето и го кръстила Рапунцел, което в превод значило салата. Рапунцел станала най-хубавото дете под слънцето. Като навършила 12 години, магьосницата я затворила в една кула, която била в гората и нямало нито стълба, нито врата, а само най-горе едно малко прозорче. Когато искала да влезе, магьосницата заставала под кулата и извиквала: „Рапунцел, Рапунцел, спусни си косата!“ Рапунцел имала чудни дълги коси, тънки като прежда от злато. Щом чуела гласа на магьосницата, тя увивала плитките си около една кука горе на прозореца, те падали 20 лакти надолу и магьосницата се изкачвала по тях в кулата. След няколко години един царски син минал с коня си покрай кулата и чул песен, която била толкова хубава, че се спрял да послуша. Това била Рапунцел, която прекарвала времето си в самота, като пеела със сладкия си глас. Царският син поискал да се покачи при нея и потърсил стълбата на кулата, но стълба нямало. Той пришпорил коня си и се върнал вкъщи, а песента толкова много допаднала на сърцето му, че почнал всеки ден да ходи в гората и да слуша. Като стоял веднъж така под едно дърво, той видял, че дошла магьосницата и чул как тя вика нагоре: „Рапунцел, Рапунцел, спусни си косата!“ Тогава Рапунцел спуснала косите си и магьосницата се покачила по тях. „Щом като това е стълбата, по която се възлиза горе, и аз ще опитам веднъж щастието си“, помислил си царският син. И още на другия ден, като почнал да се стъмва, той отишъл при кулата и извикал: „Рапунцел, Рапунцел, спусни си косата!“ Веднага косите се спуснали и царският син се изкачил. Отначало Рапунцел много се оплашила, като зърнала, че при нея е влязал мъж, какъвто очите и никога още не били виждали. Ала царският син заговорил най-дружелюбно с нея и разказал, че песента й
много е допаднала на сърцето му. Та това не му дава упокой и трябвало непременно да я види. Тогава Рапунцел спряла да се страхува и даже го харесала. А когато той я помолил да му стане невеста, тя веднага се съгласила. На драго сърце ще дойда с теб, рекла тя, но не знае как да сляза. Всеки път, когато идваш, носи по една връзка коприна. Аз ще сплета от нея стълба и когато свърша, ще сляза и ти ще ме вземеш на коня си. Уговорили се, че до тогава той ще идва всяка вечер, защото денем идвала магьосницата. А старата нищо не забелязала, додето веднъж Рапунцел не казала. Кажете ми, кръстници, защо вас изтегля много по-трудно, отколкото младия царски син? Ах ти, безбожно момиче! Извикала магьосницата. Какво трябваше да чуя от тебе? Аз мислех, че съм те откъснала от целия свят, а ти си ме мамила. В гнева си тя хванала хубавите коси на Рапунцел, грабнала една ножица и ги отрязала. И понеже била безсърдечна, завела бедната Рапунцел в Дънгора, където тя трябвало да живее в голяма бедност и мъка. Вечерта дошъл царския син и старицата спуснала плитките. Покачил се момъкът, ала не намерил горе своята мила Рапунцел, а злата магьосница. Аха, ти идеш за твоята любима, а не, няма да я видиш никога повече. Извикала тя и го блъснала с бастуна си. Тръните, сред които паднал царския син, изболи очите му и го ослепили. Той тръгнал на посоки из гората, като не спирал да плаче за изгубената си любима. Така се скитал няколко години, докато веднъж попаднал в гората, където живеела Рапунцел с близнаците, които била родила – момче и момиче. Царския син чул познат глас и се отправил към него. Като наближил, Рапунцел го разпознала. Хвърлила се на врата му и заплакала. Две от сълзите й оросили очите му и той прогледнал. Онемял от щастие, прегърнал любимата си и децата си. След това принцът ги отвел в царството си, където ги посрещнали с радост и те живели още много години, весели и честити. А вещицата, като научила какво е станало, не могла да понесе щастието на младото семейство и умряла от завист. Така и се пада. На злобните хора така им се пада.